Замисляла ли си се всеки път, когато кажеш аз никога не бих направила така или как може тя да се държи по този начин? Вселената тихо шепне: гледай внимателно и ще ти покажа как може. Защото това, което не приемаме в другите, е нещо, което все още не сме приели в себе си. Но докато го отричаме, ние го носим и то продължава да ни среща в огледалата на другите. Истинската сила не е в осъждането, а в приемането. В това да си дадеш позволение да бъдеш цяла. Когато прегърнем себе си, ние преставаме да воюваме със света. Грешка, която много жени допускат. Има много силни, умни и успешни жени, които искат до себе си мъж, който да е още по-силен, още по-умен и по-успешен от тях. И това е прекрасно. Когато най-накрая го срещнат, те започват да му доказват колко са умни, колко са силни и колко са успешни. И тук се губи смисълът. Защото ако той наистина е този умен мъж, той ще вижда това без вие да му го доказвате. А когато се опитвате да го надминете, да се състезавате и да му покажете колко много сте постигнала вие, тогава подкопавате точно това, което ви е привлякло в него. Неговата сила, неговото лидерство, неговото превъзходство. Истинската сила не е съревнование, не е конкуренция. Тя е допълване. Не се страхувайте да оставите място за мъжът до себе. Това не ви прави по-малки, това ви прави по-мъдри. На какво място стоиш и къде е твоето място? Много от трудностите в живота, в любовта, в работата, с децата или с себе си, идват от това, че не заемаме своето истинско място в семейната система. Например, дете, което влиза в ролята на майка или на партньор на родител, или не е прието място на някой, който е забравен. И тогава ние търсим и възстановяваме реда. Всеки си има своето място и когато си на своето място, животът започва да тече по-леко. Последвай ме, за да научиш още полезна информация. Нова връзка. Това е изключително важен момент, защото белезите от старите рани могат да променят изцяло динамиката на една връзка. Когато не сме се погрижили за тези рани, независимо дали са от детството или от други предишни връзки, ние несъзнателно ги проектираме върху новия си партньор и върху новата си връзка. В някои случаи нелекуваните рани могат да доведат до саботиране на връзката, дори когато тя върви добре. Подсъзнателно може да вярвате, че връзката така или иначе ще приключи зле. Затова вие сте тази, която я прекратява първа. Търсите недостатъци, където ги няма, само и само да намерите повод, за да се отдръпнете.